Историята, която ще разкажа, е за трите момчета Али, Севдин и Реджеп от Добрич и Целокуршари. И понеже предполагам, че всички познавате тази история и всеки от вас има някакво лично свое мнение по нея, бих искал и това, което аз ще разкажа, също да бъде прието като мое лично мнение. Но ако то бъде споделено в края на тази лекция, аз ще бъда щастлив. И тъй като историята е твърде мрачна и тегава, ще започна много отдалече, за да стигна много близо. По време на една дълга обиколка из Съединените щати попаднах в градчето Анистън в Алабама. Едва ли може да си представите по-провинциално място от това. По единствената голяма главна улица, жени на над 70 годишна възраст управляват огромни кадилаци с 30 км в час и края на следобеда им завършва в кънтри клуба на кафе, а в кънтри клуба по-голямата част от обслужващия персонал са цветнокожи американци. Та, звучеше невероятно, но се оказа факт, че именно в Анистън, Алабама се издава един от най-уважаваните регионални, местни, локални вестници в Съединените щати. Анистън Стар. Причината за това вестника да бъде уважаван беше в това, че издателите му бяха водили дълги битки, за да го спасят от големите издателски корпорации в Съединените щати, да го запазят като семеен независим бизнес. Но имаше още една много важна причина. В края на 50-те и началото на 60-те години вестникът Анистън Стар беше и бил един от малкото в Съединените щати, които са застанали открито на страната на афроамериканците в борбата им за човешки права, за граждански права. И разбира се, тази позиция на Анистън Стар и на журналистите в него не е останала ненаказана. Вестникът е бил нападан многократно от бели екстремисти, редакцията му е била обстрелвана с коктейли Молотов. И по тази причина издателите на вестника решават да построят нова сграда за офисите му. Тази сграда изглеждаше като бункери, така я наричаха, с отвесни бетонни стени, прозорци като амбразури, разположени високо горе. През тях почти не проникваше светлина. Тази сграда вече е част от историята на борбата на афроамериканците в Съединените щати за гражданските им права. Пак в малкото градче Анистън в Алабама се запознах с един човек, който беше по-известен като с инициалите си RD. RD беше общински съветник, демократ и беше познат с това, че е съвременен, динамичен, модерно мислещ човек. Говорихме се за най-различни неща и един ден, когато стигнахме до темата за децата си, той ми каза следното. За нас расовата дискриминация е вече минало, но ако ме питат и днес аз не бих искал моите деца да учат в едно училище с цветнокожи. Честно казано, това ме шокира. Бях чувал, че спомена за расовата дискриминация е елемент от националния комплекс на американците, така както е част от националния им комплекс и спомена за поражението във войната във Виетнам. Само, че никога не бях чувал толкова категорично и ясно формулиран расов предразсъдък там. И това явно беше проблем. Само, че се оказва, че същият проблем имаме и ние тук. Това провинциално говорене за равенството между расите е проблем и между етносите. Добрич е град, който има пет пъти по-голямо население от Анистън и далеч не е толкова провинциален. Изненадващо беше, че тъкмо там се случи това, за което сега ще ви разкажа. Ще ви припомня тази история, пак казвам, вероятно я знаете, затова ще ви я припомня накратко. Три момчета, Али, Севдин и Реджеп, преди часа по история, си направиха снимка с портретите на трима велики българи. На Левски, на Борис I и на Симеон Велики. По време на есения ремонт в училището свалили портретите от стената, за да не пречат на бойчиите, след това забравили да ги поставят на местата им, а тримата ги намерили и си направили снимка, която публикуваха в интернет. Верно, тази снимка беше скандална. Снимката беше провокираща. Само, че обществената реакция беше истерична. Трите момчета бяха излезли от някакво такова гето. Тези снимки са, между другото, от гетата в Ямбол, в
в Балчик и във Варна. Снимките, които ще видите. Вестниците, за които аз работя, Капитал и Дневник, и моите колеги решихме да не публикуваме снимката на трите момчета, тази, която вдигна вълната от недоволни патриоти в България, защото тази снимка беше по-скоро част от проблема. По тази причина аз също няма да ви я покажа, показвам ви снимки от други гета, но от някаква такава среда бяха излезли и тези три момчета. Само че те бяха стигнали до 11-ти клас в Добричката професионална гимназия по транспорт, като вероятно едни от най-добрите ученици. Единият от тях дори е бил избран от класния си ръководител за негов помощник в класа. А майката и бащата на това момче са били едни от 6-те семейства, от семействата на всичките други ученици, които са посещавали редовно учителските срещи. Родително-учителските срещи. Тези хора са, имат стабилна работа, хора всеки ден на работа и издържат семействата си. Та. Тези три момчета си направиха снимка с великите българи, след което я публикуваха в интернет. Още на следващия ден тримата бяха буквално засипани с съобщения в интернет, с SMS, с телефонни обаждания, с имейли, които съдържаха директни и в повечето случаи вулгарни заплахи за техния живот. Това беше реакцията на обществото. Повечето от хората, които се бяха събрали на 22 октомври миналата година пред сградата на професионалната гимназия по транспорт в Добрич, скандираха, че искат трите момчета да бъдат веднага направени на сапун. И ако това не стане, имаше резервен вариант, газова камера и пак веднага. Предполагам, че нито един от хората, които искаха това, не са точно запознати с технологията на превръщането на човешката суровина в това, което виждате. И слава Богу! Как реагираха медиите? С малки изключения, аз съм наистина горд, че Капитал и Дневник бяха сред тези малки изключения, медиите реагираха като в матрица. Почти всички заглавия на публикациите по темата съдържаха думата гавра. И аз се помъчих да намеря някакво обяснение за това, като го открих във факта, че вероятно, включвайки тази дума в заглавията си, те по-лесно попадаха в резултатите от търсенето в интернет. Само че това не оневинява никого. Тази матрица беше наложена на медиите от обществото. Трите думи, роми, история и гавра, се сляха в някаква устойчива конструкция, която завъртя едно перпето мобиле на омразата. Медиите приеха тази омраза като контекст, в който те влязоха и се настаниха почти без никаква съпротива, защото го направиха в името на успеха си. Така те успяха. Добиха популярност. Медиите направиха и нещо друго. Те озвучиха тази омраза и тази омраза се превърна в част от една клопка. Клопката, в която паднаха трите момчета Али, Севдин и Реджеп. Клопката беше сглобена от дворичието на расизма, от абстрактния национализъм и от медиите. Другото име на тази клопка е расизъм. И съм сигурен, че е така, защото едно от най-кратките обяснения на расизма гласи, че това е третиране на човек или група хора на база на техните расови, етнически, религиозни, сексуални особености, по-скоро, отколкото на базата на техните лични качества. Защо твърдя, че с трите момчета се случи точно това? Ще ви дам два примера, които според мен го доказват. Почти в същия ден, в същите дни, в които се появи снимката на трите момчета, с портретите на великите българи, се появи в интернет и още една снимка. На нея русоляв младеж, видимо не от ромски происход, беше взел портрета на Неофит Бозвили и свиреше на този портрет като на китара.
Само че този портрет не предизвика, тази снимка не предизвика абсолютно никаква реакция сред обществото, за разлика от другата снимка. Още няколко дни по-късно, няколко медии и отново сайтове в интернет тиражираха още една снимка, на която две невръстни деца, отново русоляви, отново видимо не от ромски произход, показваха средни пръсти срещу плакат с думите „Върви народе възродени“. Отново нулева реакция. Никаква. Защо нямаше реакция? Моето обяснение е следното. Защото и в двата случая липсваше един основен елемент от капана, в който попаднаха Али Севдин и Реджеп. Липсваше пружината на ксенофобията. Затова капана не сработи. За разлика от хората, трите деца, за които говорих току-що, трите момчета бяха наказани първо с изключване, почти изключване от училище. Те бяха преместени в някаква самостоятелна форма на обучение. Не е ясно дали в момента те завършват първия срок на 12-ти клас, на 11-ти клас. Освен това, те бяха наказани още веднъж от съответните комисии за борба с противообществените прояви в Добрич. Бяха наказани с обществено полезен труд. Двамата от тях чистиха зоопарка в Добрич. Единия помагаше в библиотеката в Крушари. Как реагираха институциите? Министърът на образованието и до този момент не е казал и дума за това, което се случи на 22 октомври в Добрич. Дори въпреки моите настоявания лично като журналист и въпросите, които съм изпращал лично до него и до Министерството на образованието. Нито дума. От Комисията за защита от дискриминация в Добрич ми отговориха, когато ги попитах защо не са реагирали на това, което се случи там, ми отговориха, че не са получили нареждане от Комисията за защита от дискриминация в София. Попитах съответно Комисията за защита от дискриминация защо не са изпратили нещо на представители си в Добрич. Отговорът беше, че Комисията за защита от дискриминация не е била писмено сезирана за случая и те не са знаели какво се е случило, затова не са могли да реагират. Реакцията на класната на трите момчета и на директорката на училището. И двете казаха, че не искат да говорят, категорично отказват да разговарят по случая, защото са обикновени хора от малък град, че са много стресирани и затова за случая трябва да се мълчи. Че за случая трябва да се мълчи, казаха и социалните работници, които са били близко до трите момчета. Единият от тях, който се е занимавал с тях, тъй като те са от рискова социална група, ми каза, че най-доброто, което мога да направя, е да спра да се интересувам от случая, да не разговарям за това, да не търся повече никакви факти, да не търся никакви отговори. За тях най-доброто, което може да се направи, каза той, е да се мълчи. Само че, както ви казах и както личи от определението за расизма, това си е една от неговите чисти форми. И затова не случайно през последните години Съвета на Европа нееднократно публикува много тревожни доклади за това, че в Европа, по-специално в нейната централна и източна част, се надига една нова вълна от един усъвършенстван, модифициран, софистициран расизъм и ксенофобия. В един от тези доклади пише дори, че новите форми на расизъм и ксенофобия се превръщат в някакви неразделни части от изконните принципи на демокрацията, като правото на свободна съвест и правото на свобода на словото. Като вирус тези нови форми на расизъм и на ксенофобия атакуват демокрацията отвътре, като я променят и я превръщат в нещо съвършено различно от това, което тя трябва да бъде. Те се превръщат в част от езика на медиите, мутират в някакви нови политически формации, превръщат се дори в част от нормалния демократичен дебат на едно общество.
Още по-лошото в случая е, че расистската идеология формира едно особено черно-бяло виждане за проблемите, които обществото има. По този начин то много лесно става жертва на монохромните схеми, които му подготвят хората, които се стремят към властта. Примерите за това как през последните няколко години така наречените меки диктатори от Централна и Източна Европа се възползват от тази специфична форма на обществен далтонизъм са много. Само че черно-бялото виждане блокира пълноцветното мислене. В България през последните 20 и няколко години усещането за обществен безпорядък, бедността, посредствеността формираха една идеална хранителна среда за развитието на новите форми на расизма и на ксенофобията. И най-лошото в случая е, че расизма и ксенофобията създават възможността за организирането и осъществяването на внезапни и много бързи социални катаклизми. Бяхме свидетели на два такива случая през последните 3 години. Единия след трагедията в селото на цар Киро. Втория случай беше през октомври миналата година. И това се превръща в все по-голям проблем, защото тези социални разриви източват обществената енергия, насочват потенциал на обществото за промяна в една грешна посока и по този начин забавят развитието му, спъват обществата. Нашето общество отдавна има усещането за провал, но когато обществата имат това усещане, те най-често търсят причината за него някъде извън себе си и най-често го намират тази причина в гетата, намират те сред малцинствата, сред чуждия, сред тези, които са по-слаби. И това ще се превръща все повече и повече в огромен проблем, ако институциите в тази страна не реагират на това, което се случва. Защото хората, които стояха на 22 октомври пред гимназията по транспорт в Добрич, не се интересуват нито от това, че трите момчета Али, Севдин и Реджеп бяха наказани, нито от това, че те се покаяха, нито че родителите им се извиниха, нито че други роми се извиниха също за това, което те бяха свършили. Тях това не ги интересува. Те имат друга кауза. Тяхната кауза е омраза. И срещу омразата не се върви с мълчание. В случай като този, убеден съм, мълчанието е форма на съучастничество. И понеже го вярвам, съм сигурен, че в такива случаи единственото, което трябва да правим, е да стоим тук на тази червена точка и да говорим. И ви благодаря, че ще го направите веднага. Благодаря.